Какво става, хора? Аз съм Леопорт и днес би трябвало да гледате някакъв геймплей. Иначе днес ще си говоря с вас, по-точно ще говорим ще говорим за защо не качваме клипове с 5 или защо качваме на много рядко. Така, първоначално да започнем с това, че за момента нито аз, нито Пепсито, т.е. Пепсито има, но не чак толкова, сега ще обясня всичко. Значи аз в момента нямам стабилен и мощен компютър, който да ми рендва видеята без проблеми. На един адски тъп дел съм, който ще го изхвърля всеки момент, но просто като знам, че нямам друг и да, малко кофти е ситуацията, няма значение. Няма откъде да се рендвам клипове. Аз не искам да правя клипове, които да са буквално пускам програмата за снимане и каквото стане, смисъл. Няма нали, да се стара да слагам някакви ефекти, някакви такива неща. Аз искам или да го правя като хората, или въобще да не го правя. Нали правя. Но и затова като цяло ми е доста трудно да рендвам. То компютър рендва по 4 часа, 10 минути клип. Клипа на Clash of Clans, там 5 епизод, т.е. 4 епизод, го рендвах 4 часа, нали, а не кой знае какво. И не беше с кой знае колко ефекти, че да кажеш 4 часа и половина на всичкото отгоре рамжеше като ненормален. И не можеш да правиш нищо друго. Буквално и Facebook не може да си гледам на него. Сега дам пример с Facebook. Аз не влизам в Facebook толкова от компютър, няма значение. Буквално е много зле. Пепсито има по-хубав компютър от моя за момент, но и той не е кой знае кой, той не става за рендинг, нали, за рендване, за обработка, за видеообработка. Но ще е 100 пъти по-хубав от моя, 100 пъти по-добре от мене ще е. Но той няма време, той просто все още дори не е много добре, не го е владял много добре самото рендване, как става, ефекти и така нататък. И като цяло просто да, затова няма клипове. Също така нямам, тъй като нямам хубав компютър, не мога и да правя клипчета от компютъра. Обикновено те са по-интересни, тъй като все пак компютъра си е окей. Правя ги от телефона, отстаря се от телефона, направя колкото се може повече. Играя игри, които са интересни, не игри, които колкото да кача клипи, така просто не спамя клипове за интерес. Нали, качих 10 клипа днеска, но те са по 3 минути са направени телефона и се вижда половината неща. Нали, защото примерно сега с мобизена се виждаше от снимане 2, няма значение. И затова като цяло няма клипове, скоро ще си взема нов компютър и ще има много клипове, чакайте много интересни неща. Относно аватара и банера, ние си ги правим. Правя го когато имам време, когато ми дойде някаква идея и така като цяло. И ми да, хора, мисля това да от мен. Надявам се да сте ме разбрали защо няма толкова често клипове. И да, това беше от мен. Чао!